Здравейте от нас, аз съм Поли. Здравейте, аз съм Мия. Днес пътуваме към полите на Витоша, където ще разгледаме заедно една от последните реализации на Есенца. Това видео е едно от първите от поредицата, която решихме да кръстим по пътя на дизайна и която цели да представи на аудиторията различни наши реализирани проекти. Ще пътуваме на различни дестинации в България и в Европа и заедно ще се срещаме с много интересни личности. Ще следваме дизайна в неговите различни форми и перспективи. Намираме се в комплекс Делта Хил, а зад нас е и къщата, която сега ще ви покажем. Цялостната реализация на тази резиденция е осъществена с висок клас италиански мебели. Къщата разполага с дневна зона, обединена с трапезария и кухня, 4 спални с гардеробна към всяка от тях. Изисканият вкус на собствениците на този дом се забелязва във всеки детайл от интериора, в който преобладава сивата гама с акценти в земни тоналности. Диван Обо от колекцията на Натуци Италия по дизайн на Маурицио Манцони притежава изключителна естетика и несравним комфорт, а металната рамка, която го обкръща, подчертава неговия силует. Кухнята е модел VVD по дизайн на Винсент Ван Дюсен за италианския производител Dada. Отличителна черта за колекциите на Dada са естетика от най-високо ниво, функционалност, технологичност и иновативност. Трапезарната маса Scorpio от Кателан е с емблематичен дизайн. Плотът е керамичен, а основата със своята скулптурна форма допринася за модерната визия на модела, който изглежда като произведение на изкуството. В мастер спалнята дизайнът е с изчистени линии и модерен силует. Гардеробна, спалня и композиция от Сан Джакомо, допълнени с кресла от Натуци. Останалите спални на италианските производители Сан Джакомо и Алберта Салоти са решени в земни тонове с меки дамаски и форми, предразполагащи към релакс. Благодарение на модулните си системи, гардеробните на Сан Джакомо са функционално разпределени според нуждите на собствениците. Детайлният синтез на материали, форми и цветове при избора на обзавеждане за този дом придава елегантност и уединение на пространствата, а резултатът е интериор, в който хармонично се съчетават стил, функционалност и комфорт. Благодарим ви, това беше всичко от нас. С нетърпение очакваме да се видим и следващия път.